Не си болен, защото нещо не е наред с тялото ти. Болен си, защото нещо не е наред с живота ти. Не тялото ти се срива, а начинът, по който живееш. Добре дошъл в енергията на ума, пространството между мисълта и тишината. В медицината сме свикнали да мислим така: симптом, диагноза, лекарство, операция. Ако не помага, сменяме лекарството. Ако пък не, сменяме лекаря. Лиса Ранкин, лекар и автор на книгата "Победа на ума над медицината", прави нещо, което много лекари избягват. Задава въпроса: ами ако тялото не е просто машина, която се поврежда, а интелигентна система, която реагира на начина, по който живеем. Тя нарича това способността за самолечение, биологичен механизъм, който работи само когато се чувстваме в безопасност. И в тази първа част ще говорим за тъмната страна, как точно се разболяваме, не в философски, а в физиологичен смисъл. Ще си говорим за това как стресът буквално изключва процесите на самолечение, как вярванията и очакванията ни могат да ни разболеят, как животът ни, работа, връзки, пари, смисъл се превръща в диагноза, ако го игнорираш достатъчно дълго. Това не е позитивно мислене, това е биология. Книгата на Лиса Ранкин разглежда връзката между психиката, емоционалното състояние и физиологията. Тялото има вродена способност да се самолекува, когато е в среда на безопасност, а не в среда на хроничен стрес. Тя обяснява това като включване и изключване на два биологични режима. Оцеляване активира се от страх, напрежение, тревожност, конфликт, претоварване, токсични отношения, финансов стрес, липса на смисъл. Кортизолът и адреналинът се покачват. Имунната система се потиска. Храносмилането, възстановяването и метаболизмът се забавят. Тялото не лекува. Режим на самолечение включва се, когато човек се чувства безопасно физически, психически, емоционално, социално. Активират се процеси за възстановяване, регенерация, хормонален баланс. Кръвното, пулсът и възпалението спадат. Имунната система се активира ефективно. Нека започнем от най-простото – стресовият отговор. Когато мозъкът реши, че нещо е заплаха, токсична работа, скандал, страх за пари, постоянна тревога, се активира така нареченият режим борба или бягство. Симпатиковата нервна система влиза в действие, освобождават се кортизол и адреналин. Това е полезно, ако те гони тигър, но ние не живеем с тигри. Живеем с кредити, крайни срокове, хора, които не спират да ни критикуват, вътрешно усещане, че не живеем своя живот. Тялото не прави разлика между реална опасност и хронично напрежение. То вижда само опасност. Когато този режим е включен дълго време, имунната система се потиска, храносмилането се забавя, хормоните се разместват, възпалението в тялото се покачва, кръвното и пулсът също. И най-важното – спира режимът на дълбока регенерация. Тялото не лекува, просто оцелява. Ранкин го описва така: имаш два режима – или е стресов, или е релаксиращ.
където хормоните се успокояват. Само в този режим тялото може да се самолекува. Проблемът е, че повечето хора живеят години наред в режим на оцеляване и чак когато тялото започне да крещи с симптоми, се сещаме, че нещо не е наред. Тя е лекар, разочарована от класическата медицина, защото лекува единствено симптоми, а игнорира реалните корени – страх, самота, потиснат гняв, токсична работа, лоши връзки. Втората линия, по която се разболяваме, е по-тиха, но не по-слаба – вярванията и очакванията ни. Медицината отдавна е доказала нещо, което звучи почти магично. Ако дадеш на човек хапче без активна съставка, но му кажеш, че ще му помогне, в голям процент от случаите той се подобрява. Това е плацебо ефектът. Силата на очакването да активира процеси на реално физиологично подобрение. Болката спада, кръвното пада, симптомите се успокояват. Лиса Ранкин не спира до тук. Тя разглежда и тъмната страна, ноцебо ефекта, когато повярваш, че нещо ще ти навреди или че неизбежно ще се влошиш, тялото също реагира. Симптомите се усилват, страничните ефекти от лекарства се множат, болката се покачва. Тя дава примери за пациенти, които развиват всички странични ефекти на едно лекарство, само защото са били предупредени колко е опасно и продължават да имат симптоми, дори когато реално получават плацебо. Това не значи всичко е в главата ти. Значи, че главата ти има директен достъп до физиологията ти. Една мисъл може да вдигне пулса ти. Едно изречение от лекар може да срине имунитета ти. Една прогноза няма да се оправиш, може да блокира всички опити на тялото да се лекува. И обратното, думи на надежда, доверие и вяра в собствената ти система за самолечение активират хормони, невротрансмитери и имунни процеси, които реално помагат. Една от най-силните идеи в книгата е моделът, който Лиса Ранкин нарича пирамидата на цялостното здраве. Представи си подредени камъни един върху друг. Най-отгоре е физическото тяло, симптомите, диагнозите, изследванията. Но под този камък има други връзки – работа, творчество, финансова сигурност, смисъл и духовност, среда, почивка, вярвания. Когато един от тези камъни е нестабилен, спукан или изместен, пирамидата започва да се клати. Тялото е последният камък. То е това, което пада последно. Според доктор Ранкин, болестта често не започва в тялото, започва в живота. Години в работа, която мразиш, връзка, в която непрекъснато търпиш, живот лишен от смисъл и радост, постоянна тревога за пари, потиснат гняв, потиснати нужди, потисната истина. Тялото изчаква, в началото шепне умора, безсъние, напрежение, дребни болки. Ако не слушаш, започва да вика. Ако пак не слушаш, крещи с диагноза. И тук говорим за как се разболяваме. Не просто от вируси, а от постоянен вътрешен конфликт между това, което живееш и това, което всъщност е истина за теб. Нека го направим съвсем конкретно. Типове истории, които доктор Лиса Ранкин описва и които се повтарят в кабинета на всеки лекар.
хроничен стрес от работа. Човек, който работи наред години в среда на унижение, претоварване и стрес. Симптомите започват с главоболие, стомашни проблеми, безсъние, високо кръвно. Изследвания, които привидно са добре или в границите, работата обаче не се променя. След време се появяват автоимунни проблеми, инфаркт, тревожно разстройство или тотално прегаряне. Защо токсичните връзки са по-опасни от нездравословната храна? В книгата има цели раздели за това как критика, унижение, непрекъснати конфликти, липса на емоционална подкрепа, домашно напрежение са биологично токсични. Изследвания, цитирани от доктор Ранкин, показват, че лошите връзки увеличават риска от сърдечни болести, повишават маркери на възпаление, потискат имунната функция, увеличават кортизола в дългосрочен план. И тя описва реални истории на пациенти. Потисната истина. Човек, който живее както трябва, а не както иска. Правилна кариера, правилна семейна структура, перфектно социално лице. Вътрешно празнота. Тялото реагира с хронична умора, депресия, необясними болки, хранителни разстройства, компулсивно поведение. Значението на автентичността. Ранкин е категорична. Когато човек живее живот, който не е неговият, тялото започва да боледува. Това включва работа, която мразиш, отношения, в които се преструваш, живот, който не е твоя истина, потиснат талант или мечта, страх да бъдеш видим, живот в лъжа. Аз съм добре, когато не си. Тялото възпроизвежда този вътрешен конфликт чрез мигрени, хронична умора, кожни проблеми, тревожност, хормонален дисбаланс, гастроинтестинални проблеми. Тя нарича това физиология на несъответствие. Ранкин не казва, че всяка болест има психичен корен. Тя казва нещо по-неудобно, че често игнорираме психичния и житейския корен, защото е по-лесно да глътнем хапче, отколкото да променим живота си. В книгата си Лиса Ранкин предлага нещо като вътрешен медицински преглед, не на тялото, а на живота. Вместо да започнеш с какво не ми има и какво не ми е наред, тя предлага да започнеш с къде живея в постоянен стрес, къде лъжа себе си, къде казвам да, когато вътре ми е не, къде тялото ми вече шепне, а аз си запушвам ушите, коя част от живота ми се чувства токсична, но се правя, че е нормално. Това не са духовни въпроси, това са медицински въпроси, защото когато тези зони останат непризнати, тялото ги поема и започва да ги изписва върху кожата, кръвното, хормоните, теглото, съня ти. Така се разболяваме. Първо от лъжи към себе си, после от живота, който ни убива по бавен начин. Тази първа част беше за тъмната страна, как се разболяваме от стрес, от токсични връзки, от работа, която мразим, от вярвания, които ни убиват отвътре, от живот, в който няма истина. Във втора част ще разгледаме как можем и да се лекуваме и да подобрим състоянието си. Абонирайте се за енергията на ума. Тук пътуваме навътре в душата.